Чудиш се дали да запишеш БВЛ или ИБВЛ в Виенския университет? Остани до края на това видео, за да ти помогнем да вземеш по-правилното за теб решение. Здравейте и добре дошли в канала на The Metric Mind. Днешното видео отново е част от поредицата образование и ще се опитаме да обясним много просто и лесно каква е разликата между БВЛ и ИБВЛ. Ако се чудиш дали да запишеш БВЛ или ИБВЛ, може би се питаш къде изобщо е разликата между тези две специалности. Така че нека я обясним. БВЛ е тази специалност на български, която се нарича бизнес менеджмент или бизнес администрация. Това е специалността, която изучава управлението на един бизнес и съдържа предмети като маркетинг, менеджмент, финанси, продукция, логистика и още други. В тази специалност имаш възможността да се специализираш по-конкретно, т.е. ако ти искаш да създаваш кариера в маркетинг сфера, можеш да избереш маркетинг да бъде твоята специализация и да направиш допълнителни кредити именно в тази сфера. Ако обаче искаш да изучаваш повече езици, култури, да имаш поглед към международната търговия, то тогава и БВЛ би било правилното за теб, защото специализацията там е с фокус интернационалния бизнес. Тоест там ще трябва да научиш един допълнителен език и да минеш курсове като икономическа комуникация, в които именно ще ти бъде необходим този допълнителен език и ще имаш упражнения като интернационален бизнес и също така едно упражнение, което ще можеш да избереш ти. Дали ще бъде менеджмент, маркетинг или каквото предлага семестъра. Това е избираем предмет и свободно избираем предмет, т.е. ти можеш да решиш какво да бъде. Но нека сега да обясним изобщо как изглежда курикулума или цялата структура на една такава специалност като БВЛ и ИБВЛ. Така, структурата на следването изглежда последния начин. Имаме въвеждаща фаза, която е още така наречената стеоп фаза, в която се взимат 3 стеопа в Виенския университет, които са по статистика, по икономика и по бизнес администрация. След успешното взимане на тези стеопи се отива в ядрената фаза или в основната фаза на програмата, където стоят всички предмети, които съдържа съответния студиум. Това са математика, маркетинг, статистика, менеджмент, продукция, логистика и всичко това, което може да намерите в YouFind. След тази фаза или когато вече сте направили достатъчно от предметите и се чувствате сигурни, че искате да започнете да правите и своята специализираща фаза, в БВЛ трябва да си изберете конкретно направление. Какво имам предвид с това? Ако ви искате да развивате кариера в маркетинг, взимате си от основната фаза предметите по маркетинг и имате право да се запишете в специализиращата фаза, да се специализирате в маркетинг. А в ИБВЛ нямате такива специализиращи предмети. Вие може да ги направите, ако искате, но не са задължителни. И там не е задължително да сте взели предварително определени предмети, за да си правите специализиращата фаза, тъй като тя е основно изградена от интернационален бизнес, който е един предмет интернационален бизнес, едно упражнение, 2 курса по икономическа комуникация на един чужд език, който вие допълнително трябва да научите, т.е. език различен от немски и английски. Обикновено се избира между италиански, испански, руски, португалски и френски, но това може да варира според семестрите или някакви промени. И един допълнително свободно избираем предмет. Т.е. това са едни 24 кредита в Виенския университет, които принадлежат към тази специализация интернационален бизнес. Към тези 24 вие може отделно от тях в специализиращата фаза на студиума да направите или Erasmus програма, или да направите Erweiterungskurikulum, така наречен разширяващ модул, в който да се занимавате с предмети, които са различни от специалността, която учите. Т.е. щом учите бизнес, различни предмети са примерно психология или спортни науки и нещо подобно. Или да направите, да кажем, специализиращи предмети, които са към БВЛ. Тоест, вие можете да се запишете за тези специализиращи предмети от БВЛ и като
ученици, които следват, студенти, които следват ИБВЛ, но цялото това нещо с всички подробности и ако имате въпроси, може да ми ги зададете в коментари или да ни пишете за лична консултация. Основно разликите между БВЛ и между ИБВЛ са това, че ИБВЛ изисква една по-сериозна езикова подготовка и желание да се занимавате с чужди езици и култури, защото, както споменахме, имате едни 16 ECTS, които трябва да вземете от тези два курса, които са езикова комуникация, ниво 1 и след като успешно вземете ниво 1, трябва да запишете и ниво 2. А в БВЛ сте освободени от такъв вид занятия. Там не е необходимо да знаете език различен от немски и английски. Това беше накратко за разликите между БВЛ и ИБВЛ. Както споменахме, ако имате проблеми или въпроси и не разбирате функцията на системата на университета, задайте ги в коментар и ще се опитаме да бъдем максимално полезни. До следващото видео!